Сега пазарувахме, сега ще сложим нещата тук. Здравейте! Сега ще правя моята любима нудъл салата. Ето тук казвам на мама любимата нудъл салата. Ами ще кажа моята любима салата, да бъде по-интересна. Значи започнах да наваждам тия неща. Тия са от снощта, къде остави. Останаха. Не трябва да ги свързваме, това е много лошо. Затова ги използвахме за тази видео днеска. Иначе рецептата е с пилешки гради. Да. Ние ще използваме нашите си крилца. Не трябва всичко, което Ча казва. Може, ако ще кажем по-скоро. Ние ще правим... какво беше, мамо? Апоштудо, къде е толкова нещо, мама казва. Мама казва и мама ще научи Розали как да прави апоштудо. Да. Тоест днес имаме колко рецепти отново? 2. Напоследък все по 2 рецепти, а? Да. Сега за да чутите, ще правим 4 минути. Това за 3 минути. Ти се пресни там без да печеме. И това с ядките 5 минути или 3? Те накрая, да. Без кости, нали? Без кости. Абсолютно без кости. Айде, почваме. Гол? Нудъл салата. Сега ще сложим нудълите. Сложихме едни такива. Стават по-вкусни. И са... I know. Пазиш ръцете. This is more easier. No. Не съм ял цял сутрин. Туп. Захар обичаш, а? Упсис. Нищо. Ябълки. Дан. Започваме с апоштудо. Първо трябва да избелиме ябълките. Ще ги идем ли? Да ги избелиме. Да ги ядем. А захарта не я яш. Много ми е вкусно. Това е малко да правя с ябълката. Трябва 2 ябълки, ти знаеш. Ябълки, да, 2. И сега купихме това. Трябва да го правиш също. Да. И всички практически познати. Да. Сега остава да направим всички тези неща, да ги събереме вътре и да го завим.
И двете ли? Сега направихме апострудъл. Изрезахме тук и сега малко направих това малко по-голямо, няма нищо. Сега сложим яйце, да сложим захар и да стане по-вкусно. И май така беше. Не съм толкова силно годна. И, Розали, ти направи апострудъл. Да. Сега сме готови с продуктите. Сега ще сложим и забравихме да сложим солод и това. Сега ще го сложим. Първо да сложим най-костите спагети, което направихме. Ето така. И после първото, най-важното, ще сложим цялата. Нали? И така да ги изядем. После и това цялото, всичко цялото, а това не много. Да има останало за други неща. Къде може да правим с вас. Oopsies. So. Константина тук. Нищо. За колко спуц? Чупинче. Две щепки. Ти имитираш някой? Един готвач. Daddy is like dipping in the snow. Snow. Аз не помням. Помниш ли къде бяхме на snow? Да, с нашата кола беше много snowy. Много странно. Така, сега трябва да го разбъркам. Да сложим отгоре. Чак само да го разбъркаме и слагаме тези две неща и сме готови. Чакай. Да. Дай аз да опитам. Дай аз да опитам. Вкусно е иначе. Ето тези отгоре. Цялото ли? Да. Така. И сесами си. Това е се заотрихме днес за яденето. И може ти да го правиш също, ако искаш. Ама да го купиш, ако не можеш. Ако имаш, може да го правиш веднага. Чао, чао! Бон апетит! Бъдна на апетит!